Добър ден на всички! Казвам се Мартин Петров и съм член на младежки екип Европа. Преди да започна със своята тема какво е да бъдеш доброволец в Европа, бих искал да благодаря на Велин Койчев за това, че ме покани да разкажа своята история, да споделя с вас своя опит, който натрупах по време на работата ми като доброволец по проект на Европейски доброволчески служби. Работих 10 месеца в Румъния, като работата ми се състоеше в това да се срещам с ученици от много и различни училища, както и на много различни възрасти. И с всички тези ученици аз разговарях на теми като околна среда, опазване на околната среда, глобално затопляне, какво е европейски доброволчески служби, какво е да си доброволец, какво дава доброволчеството на околния свят. Има възможността също така да преподавам английски, оригами и изобразително изкуство на деца между 5 и 17 години, на бедни деца, като освен да рисуваме, да създаваме животни от хартия и да учим английски с тези деца, всяка седмица поведнъж ние организирахме по едно посещение на дома за деца с увреждания, както и на старческия дом в града, като целяхме всяка седмица да ги забавляваме по един или друг начин и да ги накараме да се почувстват пак част от това общество, което веднъж вече ги беше отритнало малко или много. Освен всички тези неща, които изброих до тук, аз имах възможността да пътувам, да участвам в много семинари, да се срещам с много изключително различни хора, всичките мотивирани и амбициозни, хора от цял свят, от различни религии, култури, националности. През всичкото това време аз научих много. Научих румънски език, научих как да живея самостоятелно, научих се да бъда по-толерантен към себе си и към всички останали около мен. Научих много, но и промених много. Промених много млади хора. Ако ме попитате дали съм успял, бих казал, че съм успял. Защото доброволчеството е да носиш промяната. И ако следваме ето тази мисъл, да успееш да промениш живота на поне един млад човек в положителна насока, означава, че вече си успял. Аз промених живота на много млади хора. И то в положителна насока. Моето предизвикателство към вас сега е: започнете да пишете вашата история. Започнете да я пишете и я напишете. Променете много животи. Променете младите хора. Дайте им насока. Покажете им къде е правилният път. Благодаря ви за вниманието и се надявам скоро да чуя вашата история. Пожелавам ви успешен семинар. Довиждане!